Ако не искаш да изглеждаш как турба с лайна, запази си 3 правила. Първо правило, най-важно, ядене. Махни от твоя храна всички боклуци. Чипсови, хот-доги, фастфуд, кока-кола, захар, сандвичи с нутела. Храни се здравословно. Повече протеин, повече месо, яйца, извара, зеленчуци, елда, лещов рис. Второ правило, тренирай. Тренирай 4 пъти седмично, по 40 минути. 2 тренировки силови, 2 тренировки кардио или 2 тренировки кръгови вместо кардио. И трето правило, хубаво почивай. Хубаво почивай, ако не можеш да наспиваш и спиш по 4-5 часа, просто намери си време за почивки, за разходки, за да четеш книги. Всичко какво ти прави релакс. И това 3 правила запази и ще изглеждаш много добре.